Три месеца по-късно. Ние сме на Самоводската чаршия. Три месеца по-късно. Бяхме тук в края на юни и тогава хората се оплакаха за занаятчиите, които правят уникалните неща на това страхотно място в Търново, че ги няма туристите и че трудно оцеляват. Тогава помолихме общината, кмета, общинските съветници да ги освободят от найми поне до края на тази година, за да могат да оцелеят. Но сега се оказва, че това не се е случило, защото повечето от работилничките са затворени. Ето тук беше гранчарската работилница, от която преди 3 месеца си купих един уникален глинен съд. Сега исках да си довърша колекцията, но те просто са затворили. Тук всичко е затворено. Просто хората не са издържали в COVID-кризата без всякаква подкрепа, което е жалко и което означава, че общината и кмета на Търново просто не са направили нищо, за да си спасят една от най-уникалните атракции. Хората са златни ръце, които съхраняват занаятите, технологиите и производството от миналото и придават облика на Търново. Тук е отворена само ножарската работилница на Кирил, когато се познаваме от края на юни. Здравей! Здравейте! Ами, ти не си затворил, работиш, как се справяш? Ами, как? Аз си работя ли тук, защото ми е скучно вкъщи. Правя си някакви работи, които да си запълвам времето. Общо взето. А какво се случи? Защо всички са затворили наоколо работилничките? Защото няма какво да правят. Като няма туристи поток, което нали, да на ангажира с работа и по-добре, вместо да правиш разходи, си стоиш вкъщи. А нещо помогна ли общината? Нали тогава молихме кмета, общинските съветници да освободят поне занаятчиите тук на чаршията от найеми, поне до нова година? Ми абсолютно нищо, никакъв отговор. Ни казахме, нали, може ли поне на половината да си плащаме, защото нали, идва зимата, сега хептен няма какво да правим. Колко месеца никакъв отговор. След тия управници, които им мислени. Ето казаха, че покрай нощта на чаршията беше весело. Беше весело. Било е хубаво, той сега се вижда. Да. Украсата, цветните чадъри създават настроение, само че тъжното е, че няма хора, иначе има украса. Да, а вие тогава да. Успяхте ли да направите някакви обороти, нещо да спечелите? Аз ви казвам, че беше весело за всички хора, че имаше много народ. Имаше нали, атмосфера, така хора, които да забавляват, нали, артисти. Но като цяло в бизнеса, в работата, не, абсолютно нищо. Очудвам се как може общината да дада стотици хиляди лева за фойерверки да гърмят за няколко минути, пък за лицето на града да въобще никакво внимание. Никакво внимание. Да, аз не мога да повярвам, че има такива мозъци да мислят по такъв начин. Мога да повярвам, че действаме. И при положение, че сме направили, такова сме внесли в общината, нали, запитване, дали може да се направи нали, частния сектор, там направиха 60 на 40, помогнаха на хората. Ние сме тук и на шепа хора. Които сте ви атракцията, създавате атмосферата на чаршията. Да. Мога. И зато и по... Като не мога направиш нищо хубаво. Ето къде ти цъкаш си. Да, не, ама вие до кога ще държите да плащате найеми разходи? Като ми свършат спестяванията и... Биш ключа и се заминаваш. Дяло ми на времето ти кажеш. Вика, фърлям ви ключовите, защото още от много време мога да си ги имате с работа. Вика, фърлям ви ключовите, отивам да пасват цвете на гръхната. Той са негови думи, леко му пресна човека. Той е самата истина и аз бях малък тогава и се чуях. Що ги прикарате с работа? Пък сега вече.
Не е ясно. А успяхте ли да тук някой от вас или от, от колегите да кандидатстват по метките на правителството? Без лихвени кредити от 3 до 10 хиляди. Всъщност тези от 3 до 10 хиляди са за микропредприятия. Ако не са регистрирани като търговци, май няма да... Някои от колегите теглиха заеми, не знам, там около 4 хиляди лева, ама те много трябва да се връщат. Те ми се оплакаха по-надолу, че са изтеглили 3 по 1500, само че по банковата сметка, по която ги получили, друга банка била наложила запор и си ги прибрала за друг дължин кредит. И всъщност после проверих, че в условията на банката за развитие има такова съгласие. Всеки, който кандидатства, че ако има запор на сметката, не възразява друга банка да ги прибере. Тим ги взимат веднага. Те са ги взели друга банка за друго задължение и реално не са могли да ги подкрепят точно в конкретната ситуация. Еми... Жалка картинка. Жалка картинка. Аз не съм много компетентен по тия въпроси, нали, с банки, с кредити, защото никога не съм ползвал такива услуги. Винаги съм гледал да драпам, за да не стигам до там. И ми жалко е, защото хората като са затворили, има надписи по-надолу, ще отворим през март 21-а, тези кафенета комплекса, който е по-надолу. Той е по центъра, доста магазинчета, гледам, че са. Ние сме до вечера, ни поканиха хората от Чолаковци за проблема с замърсяването на въздуха, най-вероятно от Кронспан. Да. Аз живея в село Беля, което стоя на върха на Велико Търново. Всяка сутрин, като слизам надолу към града, просто то кумин на Кроношпан е така зараза, че не знам. Да. Целият квартал Пишмана, надолу като се тръгне към пазара, където и той всичкото е потънало в смок, отгоре ни виждаме. Течението как го разнася е така направо, на всяка е пък за Чулаковци, там направо хората не знам как живе. То е страшна напаст този завод. Страшна напаст и нещо. Как го позволиха да го цвъкнат точно тук една мрази? Ами аз се чудя, и хората ни пишат от месеци, дойдохме да ги подкрепим, защото те твърдят, че институциите не ги чуват. Не е и очудващо, тъй като ние се занимаваме с подкрепа на зелени каузи. Това е най-стандартният отговор, който получавахме от всяко РИОСВ. Няма никакъв проблем, те хората ги тровят. Дишат отрови, дишат миризми, дишат цветен прохоляк. Отговор е, няма никакъв проблем. То всъщност това, което е нормално във всяка европейска държава, най-елементарното е да има станция, която да мери пред съответния завод в жилищните квартали, за да е ясно какво изпуска. Ма, той този завод по задължение им трябва да има филтри специални, които, нали, да пречистват при нещо. Тото или въобще не се пуска. Или се пуска в някакви моменти, в които се отиде на проверка и ето на бъде станция. Най-вероятно, то затова трябва да има постоянно действаща станция, която онлайн всеки да може в реално време да следи, за да се види какво се случва. Очевидно са излезли документално, че всичко има наред. Естествено, как но реално тръгнат хората. И такива производства ги закриват от всички съседни държави. България продължава да е най-толерантна и боклуци внасяме. И комините пушат, институциите казват, всичко е наред. Всичко е наред и аз имам там приятели в този квартал работят. Време на време минавам да ги видя. Като мина покрай завода, направо опашки с тирове, с дърва. Върмисина. Това е пък и другия проблем. Ще ни изсекат горите. Ще ни изсекат горите. До направо ще се чуем ден и дошло. Да, хората и затова се опакваха. Казаха, че те твърдят, че ги внасят. Ама със сигурност наоколо са сече. Еми, не знам, ние пак ще призовеме кмета на Търново. А господин кмете, подкрепете си хората за наячиите, тези, които ви създават облик на града, самоводската чаршия. Имат нужда от подкрепа, сега е момента. Призива ни е към общинските съветници да внесат съответните докладни записки, искания до общинския съвет. Няма да натежат толкова на бюджета на община като Търново 20-тина работилници, които плащат
общински найем, защото дори частните наемодатели проявиха разбиране и намалиха найемите. Общината би следвало да се грижи за хората си, за тези, които с труда си пазят традициите и придават облика, сърцето на Търново. Няма да стане иначе по естествен начин. Няма туристи, това го виждаме и ние, със сигурност го знае и кмета, знаят го хората от управата на Търново. Това е и заради коронавируса, разбира се, и заради страха на хората, но и най-вече заради това, че мерките и в туризма бяха отчаяващо закъснели. Те реално не стигнаха до тези в бизнеса, които имаха нужда от тях, и сега просто всички ще понасяме последиците от тази липса на адекватна политика. Нищо, ще държим връзка, ние пак ще дойдем. Ти ще работиш ли зимата? Да. Аз, ако нямам ангажимент, нали, в работилницата в къщи, съм тука. Но като цяло имам тук някакви ресторанчета, които им поддържам, кухните, примерно за точно такива. Малки работи. Еми, стискаме палци и се надяваме, че някой ще чуе все пак и ще си подкрепи хората. Много се надяваме. Да дойде хубаво. Със сигурност ще дойде хубаво, най-малкото като се смени тази група, която управлява държавата, и следващата наистина мисли за хората, за малкия бизнес. И подкрепя. Най-вече тогава ще стане. Аз вече се загубих надежда, че някой от сегашните ще чуе проблемите на хората. Че ще се опита да спре безобразията с замърсяването на въздуха, изсичането на горите, зариването с боклук, и ще подкрепи най-малките, които имат най-много нужда от подкрепа. Не, аз като гледам какви колосални суми се харчат по телевизията. Дядвика е един познат, пари се дават само по телевизията. Никъде. Да. И си викам, нали, колко милиона за екове си, за той, за някакви глупости, някакви клетки, някакви кошчета бяха похарчили, някакви страшни милиони за кошчета. Да. Съвсем прости кошчета, нали, са похарчени милиони левове за той ден. Викам, че ние сме в баси богатата държава. Ами 4 милиарда и 500 милиона обяви Борисов в началото на икономическата криза след пандемията, че ще влязат в бизнеса, в едрия, в дребния, в микропредприятията, че ще ги даде на хората. Аз така и ние не видяхме някой да ги е получил тези пари. Отчита се там нещо на хартия. Безработицата си расте през последните седмици. На седмична база се вижда как тези, които са освободени от работа, са с по 1000-2000 повече от тези, които са започнали. Т.е. има си пълзящо нарастваща безработица. Кризата ще си дойде зимата сериозно. Със сигурност. Явно. А пък те си дават пари за ремонт на магистрала. Ремонта струва 90 милиона лева там, този участък от Тракия. Самото изграждане е било 60 милиона лева. Общините и те си харчат на богато за всякакви екстри. Да, суми, които са много над пазарните. Ето не мога да го разбира как се харчат толкова много пари, пък всъщност до обикновения човек не стига абсолютно. И аз не го разбирам. Пък толкова малко трябва да... Да. Той просто поне от найем да освободи хората. Да. Поне това. Да. Довиждане, пак ще дойде. Заповядайте.